Трябва да продължим успешните европейски политики и да се възползваме от европейската солидарност. Затова кандидатите на ГЕРБ и СДС нямат алтернатива. Европейското здравеопазване трябва да предлага иновация, качество и достъпност. Аз бих направил така, че всеки български гражданин, всеки млад човек в България да получи условията за работа и живот еднакви с всяка друга европейска страна. Българите трябва да гласуват за ГЕРБ и СДС, защото евродепутатите на ГЕРБ в този мандат на Европейския парламент постигнаха много и в следващ мандат биха надградили постигнатото. Затова сме горди да кажем, че Европа ни чува. Купуването и продаването на гласове е престъпление.